YouTube видео. Хора, оставете лайк и се абонирайте се канала ми. И за моя канал също не дайте забравя, значи се случи много лоши неща с вас. Искам да оставите един лайк, да се абонирате с канала и да напишете коментар. И ви пожелавам в такова в Brawl Stars да ви се падне героя, за който събирате. А сега е време да търсим присъци. Хора, сега ние сме двама. Майнкрафт, това е много хубава игра. И Brawl Stars. Чакай, и ти ли снимаш видео? Да. Ами аз викам, дай да се разделим и да търсим призраци. Да. Значи ти тръгваш на там, аз тръгвам на там. Хайде, дух, хърчал. Това беше от мен. Трябва да избягам. Ако не избягам видеото да свърши тук. Ай! Ако не избягам видеото да свърши тук. Хората им е хвана, видеото свърши.